Студио Близнаци. Най-доброто студио Близнаци. Стара Загора. Ако изгубите надежда, губите по някакъв начин и жизнеността, която поддържа живота ви. Губите смелостта, умението, което помага да продължите въпреки всичко. Майката е единственият човек, който ни обича безрезервно през целият ни живот. Това е една история, вдъхновена от реалният живот. От реалния живот.
purchase your tracks today.
We'll be right back.
Mario! Честит рожден ден! Let's go.
Ай, прямо.
Дарява са, бабата, 20, 40, 60, 80, 100. Таун са себе стои. Ай, прани, давай, фри. Ай, прани. Прани дала 20 лева. Таун са себе стои, баба дала 20 лева. Айде, има ли някой да нас треща?
Снимай лакто. Алаката и кака. Айди се. Давай чакай. Даря са 50. Мирамо скоро. Осало. Милтосало. Осало. 50, 100. 120, 140, а тало са 100. Давай музиката, айде! Ти чека, ще тока му да раз. Давай!
Ао, ужам тромало, ло! Давай, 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 Олулус, Олулус! Олулус, мол, давай, давай! Не, Олулус, Олулус, Олулус! Давай, давай, давай! Очерез, Олулус, ката мал, ката!50 лева дала, 100 лева там се съвестей. Айде, кичека да потържава. Давай, кичека! Давай! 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 Давай
Зенката е дъщерята. Дай жива и здрава. Иван да и... Иван да и Гила. А Дарбан е за Даргила в Ирландия. Зенката. Те го знаете, Иван Зенката. Никой... Чела, види се!
100 лева, там са 150 и радости. За подружа. Подружа ти чета! Хело, оставис, очар оставис. 50, 100, 150 лея. Да продължай, ти чека. Давай, мама. Айде, чел, масайте! Айде, един оригинален казалнашки кючек от оркестър Империя и Спас Бонев на живо.
Гърлишки! Прислята он, дала са се вестита он. Колко дълча? Сумка, чипка! Айде! Манда кия чанта, манда.
само на евро. Не, си давам в евро, защото няма. Така, да се жива и здрава. 30 евро чала, да им жива и здрава. 30 лева български пари. Да. Сина ми и жена му. Значи 120 лева чала, да се живи и здрава цялото семейство. Абе, шунсто така рата му ги. Гилип на Магела. Гилип на Магела. Да, на Магела. Оправо с косуго му лала стая една година. На 27 години. Няма значение, спри темата. На Магела, да. Спри темата. Няма Магела. Ай, Магела, върън ги, айди нещо с Магела. Една минута мълчание. Айде, изтига толкова време. Тало са срещу. Айде, последния кичеки. На 27 му. Ой, кичеки. Давай. Стой, давай, хорда ги. Айде, бе, кичеки, аз съм от дълги. Айде, бе, кичеки. Кричеки, аз съм от дълги.